Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Днес ще представя една съвсем скорошна придобивка. Още един нож на майстор Атанас Николов от Пазарджик. От вече станала, така да се каже, запазена марка за него, кована стомана X12 MF. Ножчето съвсем очевидно не попада в графата тактически ножове, предвид формата, размерите и използваните материали. Аз лично си го взех в качеството му на ловен нож, доколкото съм стигнал поне за себе си до прозрението, че дългите и тежки остриета нямат своето място при ловен излет. Това е може би един от признаците, по които може да познаете опитния ловец размера на ножа му. Новобранците обикновено мъкнат някакви огромни ножове и се вкарват в някакви невероятни сценарии, но времето осъзнават, че всичко над 12 см е абсолютно безсмислено. Така и аз като ловец със стаж вече може да се каже, съм стигнал до извода, че ножът ми за лов трябва да е с минимални размери, доколкото приложението на такъв нож съвсем не е преимуществено дрането и разфасоването, както много хора си мислят, а основно рязане на храна за обяд и някоя друга пръчка за подпиране, докато гониш по байрите. За такива дейности нож дължина на острието 10-12 см е абсолютно достатъчен. Ще се спра за кратко на данните и характеристиките на ножа. Общата му дължина е 22 см, дължината на острието е 10 см и половина, дебелината в основата е 6 мм, като към върха изтънява. Дръжката е от месин крок и чемшир. Канията на ножа е от 4 мм дебела кафява кожа, производство на българската фирма Hunter George. Стоманата е X12 MF на 61 единици твърдост закалена. Относно стоманата, само ще спомена, че съм доволен много от нея, както и в другите ми два ножа. И въпреки високата си твърдост се представя отлично както при рязане, така и при сечене и сравнително грубо използване. Ако си спомняте, вече съм представил този нож, който беше по мой проект. И кооперацията между Атанас Николов и Димчо Нейков от Копривщица. Така, това ми е реално третия нож от кована X12 MF. Интересно решение е острието да е с голяма дебелина в основата и постепенно да намалява към върха. Плоското скосяване започва практически от гърба на ножа и компенсира сравнително дебелото и тясно острие и определено ми харесва като техническо решение. Широката основа, макар и без насечка, позволява палецът да ляга удобно и да се ползва за по-силово рязане. Месинговия гард е с правилния размер, поне според мен. Не пречи, не излиза извън габаритите на пръстите и може би е редно да спомена, че същия е правен от Тихомир Милошев от Видин, който е и собственик на фирмата Ego Knives. Дръжката от рок и чемшир е удобна за моята, бих казал, малко над средния размер ръка. На края на ръкохватката може да погледнете, че има отвор за някаква висулка, там някаква плетка. Аз лично не виждам смисъл от отвори за разни висулки на дръжките на ловни ножове. Първо, защото подобна висулка би се закачила по разни храсти и трънки. И второ, при работа върху дивеч би се напоявала с кръв и мазнина и не би подлежала на абсолютно никакво пране. Какво още можем да кажем? От естетическа гледна точка, въпреки това, бих казал, че една подобна дупка на ръкохватката има чисто, как да кажа, точно за красота и по някакъв начин допълва хармонично визията на ножа. Т.е. не стои една чисто празна дръжка, без да кажем някакви нитчета и така нататък, доколкото и самата конструкция на ножа е стик-танк. Но една подобна дупка, макар че нито олекотява, нито има, да кажем, практическото приложение да сложите в нея някаква връзка, все пак стои добре върху ножа. Ще разгледам с няколко изречения канията, както вече казах, производство на българската фирма Hunter George. Ножа стои дълбоко и плътно в нея, без никаква възможност да падне дори и с надолу главата. И в същото време се вади лесно. Така. Ще спомена, че удачно решение в случая е подвеската, която позволява нож да се поставя на две точки. Тази е първата, нож да се носи високо из стената на кръста, а това е втората, която лично на мен по-ми допада.
През нея спокойно минава 5 см ми тактически колан, който е на ловните ми дрехи. А гъвкавата връзка прави възможно сядането в автомобил, сядането на земята, без да се забива в кръста на собственика си, който в случая съм аз, а това е нещо, на което доста държа и повечето твърди кани имат точно този недостатък за лов, тъй като ловът е една динамична дейност и един нож, който е твърдо закрепен за колана, най-много да насини паласките на своя собственик, докато търчи по баирите. Но с подобна подвеска се избягва каквато и да е форма на дискомфорт. И дали ще е засядане в автомобил, дали на земята, дали ще е клякане, пълзене, бушкане под храсти и така нататък. Така. Като заключение смятам, че този нож е особено удачна придобивка и се надявам да ми донесе слука в предстоящия ловен сезон. Това е за днес видеото. Не забравяйте, ако ви е харесало, да сложите един лайк, да коментирате и да задавате въпроси, ако нещо съм пропуснал в представянето си, както и да се абонирате за канала, за да може да гледате първи най-новите ми видеа. Ами това е. До скоро виждане!